здравейте хора, аз съм Мариан Сапетено и както виждате, днес ще играем на Clash of Clans и отново ще нападаме в клановара. Да, първата битка я направих, но просто изведнъж ми дойде, че трябваше да снимам. Да, бих на 2 звезди и ми остана точно един Archer Tower на 2-3 левел, че да го пръсна. Но, да, просто, нали, така става. Сега ще трябва да нападнем и този. Да, значи ето това е армията. 11 гиганта и 16 уизарда и един барб. Да, значи за сега ги водим 4 на 1. Биг бос е нападнал, нека да видим първо битката. 10 дракона има взел 2 звезди, добре бе. Като за 10 дракона. Това е много голям проблем. Да, ами като го гледам, взема е Танхала, или поне да се надявам, че ще го вземе. Да, взел го е. Добре, добре е направил битката. Той е с бой по земята и двата само по земята, ама все пак. Той има колко ардефа има той? 4 или 5 ли са, колко са, Майбом, Пилхо. Да, това беше атаката на Биг Бос. Нека сега да нападнем. Ето този. Не съм много сигурен, че ще го взема. Чайте ви дали съм го не. Добре. Не съм много сигурен, че го такова, но все пак, значи ще пусна тук един. Значи ще пусна по краищата по един-два уизарда да убиват и тук ще пусна гиганти. Да, Lightning Spell ми се прави на 3 в лабораторията, не ви показах. Да, донетнали са ми 3 гиганта на 6 и нека атаква. Така, първо слагаме тука, слагаме тука, слагаме тука, тука. Така. И от тук нападаме. Взехме една звезда, браво. Добре. Има две такова. Два мортара, защо? Така, дайте. Така, браво бе, уизарди, браво бе. Печени сте, знам бе. Добре. Трябваше да убиете тук и така също, ама... само една звезда ли? Фак. Една звезда. Никак не е добре, да. Никак даже не е добре. Защо? Нас кой са били? Скуби-Ду не са го такова ли? Сериозно? Гледах битка, взехам една звезда, викам те ще го прибият. Марето, някой го бил на 16%, я да видим. Сериозно? О май гад. И ръщан халпет. Той уме ли? Не. Той по-скоро хъпъв ли или да? Защото... много умно да нападне с такава хубава база, армия. На всичкото отгоре. Да, хора. Беше много слаб клануар.
Но все пак се опитахме. Не сме чак толкова силни, но още малко ще вдигнем и Танхала. Сега ще пуснем и това. Това е 9. Дре, двата го отсочи да са поне 9. Сега пускаме това. Нямаме пари ли, бе? В трезора нямаме. Така. Сега 250. Градките още малко трябва да ги поапдейтнем. Да, значи тя двата сториджа, градките и край. И вдигаме това. Танхал 6. Голдмините трябва също да ги апдейтвам, но те ще се апдейтват. Добре. Това... То за Танхал 6 да, хора, макс сме. Мисля това да отпипа. Не е много дълъг. Да, ето тук ви покажа. Letting Spell се дига на 3. И да, мисля това да е за епизода. Надявам се път да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за мен, харесате и благодаря за гледането и